Жива вода, сила и живот ни дарява тя. Извор на една река, Дрина, на едно езеро, Охридското, един манастир, Свети Наум, един град, Охрид. Изворът е пръв поред в естествения ред. Тук под Галичица планина извира най-бистрата вода. Виждам високи снежни върхове, допрели синото небе. Изобилна сила, здраве и живот ни дарява извора дълбок. Очите ми попиват светлина от гладката повърхност на водата. Тихо, тихо е сега, земен мир на слънце, въздух, зеленина и най-чистата вода, носеща ни радост и живот и божествен благослов. Прозрачно чистите води разкриват свят на речни дълбини. Паднали дървета, клони, водорасли, рибки и змиорки, които не са опасни. Бели гъбки тук стоят, ситни михурчета строят. Лек на дъното лежи, лек против душевните беди. Природата е дала дар, за душевно болни да има цяр. С тази креда Отец Наум е лекувал човешките страдания и ум. Тук е неговия манастир, на свято място го е построил. Сега реката е поред да очертая божествения ред. Бавно движи се по своя път, Божието благо носи отдалечен кът. Така е било през вековете, така са расли умовете. Животът, който тук е кипял, е дар от Бога за народа и неговия цар. Виждам устието на реката, буйно бликнала е водата. Голяма сила носи тя за езерото и града. Езеро с простор като море отразило синьото небе. Ябланица и Мокра, Галичица и Петрина са планините оградили изполина. Движа се в този свят красив, слънчев, мирен и лъчист. Вода, бликнала вода, дошла от високата планина, създала езерото и манастир, жилище за святия пастир. Сега в божествения ред виждам манастир най-отпред. Основател е светията Наум, учил своя народ и лекувал неговия ум. Подобно на извората и чист, с голяма сила и лъчист, манастирът е от Бога дар да пази духа народен и святия му храм. Влизам в храма тъй свещен за всеки българин и за мен. Входа пази образ стар на святия ни български цар, донесъл Божията слава за българския народ и държава. Книжовност и просвета ни дарил святия ни цар Борис Михаил. Стоят до него в строен ред светите седмочисленици най-отпред. Свети Методий и Кирил, свети Климент и свети Наум, свети Сава, свети Гораст и свети Ангеларий Божието Слово на българският народ предали. Тук пред мощите на святия Наум се помолих от сърце и ум. Отче Науме, излекувай ми душата, дай ми сила и просветление да разбирам Божието Слово и да намеря избавление. Подкрепи ме с мъдростта пресвята, за да живея в мир на земята. Душевен мир ни носи тук водата, тя обгръща всичко на земята. Езеро с простор като море се слива с синьото небе. Лекува със своята чистота, огряло слънце и душевна пустота. Езерото е божествен дар за народа и неговия цар. На брега на хълм висок е създаден град чутовен благослов. Град на божествената светлина, Охрид се назова. Минал своя път нелек, българският дух е навред. Тук светията Климент народа български е просветил, на учениците свои завещал да обичат Бог, България и нейния цар. Градът пази този завет и езерото, и извората и свет. Божието Слово е сега водата най-нужна на света.